Русенският депутат от Обединени патриоти Искрен Веселинов предлага национален дебат за регионалните диспропорции. Според него най-големи са тези различия по отношение на пътната инфраструктура. Като пример той даде изграждането на магистралата Русе-Велико Търново, което се бави с години поради липса на финансови средства. За мен има няколко такива възможни реализации. Едното е в случай, че магистрала Струма, последния лот, който е през Кресненското дефиле, не успее времево да се помести в рамките на програмата, парите да бъдат насочени към Северна България. Това е един сериозен ресурс, както знаете, близо 800 милиона. А другия е през инвестиционен кредит или през таксите от таксите, които ще се събират, надяваме се, от 18-та година. Най-лошия вариант, да го кажем, най-консервативният вариант е да се финансира от тол системата, което означава, че ще трябва да бъде изграждана на лотове, тъй като няма да има необходимия финансов ресурс за еднократното изграждане. В този случай, нали, и това е имал предвид господин Григоров, че в този случай ще се започне от обхода на Бяла, което е всъщност, да речем, една трета от дължината на магистралата. Искрен Веселинов каза, че още тази година се очаква да бъде ремонтиран Беленския баир.